Te-am oroșuit. Mamă, nu ne privărțit o clasă. Dani, că de-și pază. Nu, pe-ți am. Mă fac gongă. Dai, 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 dai. Hai, bravo. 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 Завърти си телефона, ще гледаш колко бъде. Добре, бе. Араско! На телевизора не можеш. Браво, Гоше! Браво, Гоше! Да. Айде, Гоше! Браво, бе! Аха, айде! Араско, ти си браво! Кой не може назад? Айде, пускай ме! Томе! Има къде е, къде ми е да бъдам? Браво, лошо, давай! Много лошо, пресрещай! Добре! Давай, Аче! Марто, ти! Айде! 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 Браво, Дани! Айде си, Дани! Силен! Престой, Марко, престой! Престой! Браво, Ади! Браво! Марти, срещай ги, Марти! Първа! Да, си пани, да! Карупи, точка! Нади! Браво, браво! Браво, браво! Афилан Кьо! Дърпай, дърпай! Иди! Нещо не мога да разбира, това са не мога да се нещо се спрести, да. Наско! Даниеле! Ага. Браво, браво, Томе. Браво, Томе. Ачева! Дай му, дай му. Браво, Томе. Браво, Томе. Добре, добре, браво, браво, сегата. Хайде, корта, корта. Браво. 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 Браво
по-активно. Нещо средата, а не повече по това, колкото по Боби, стая като си играта. Ей, Сладури! Айде, стягайте се, ей! Мам, да виша ли? Айде, Димата, бръскай се. Димаш му тази, Димаш му айде. Браво, Дани. Драго, ще водя! Добре! Браво, Дани! Първа! Аре! Айде! Браво! Води става, бе! Абе, Даниеле, какво става, бе? Но какво ви става, бе? Аре, потече нас, потече нас! Какво ви става да тия дефон? Я не става, да не става! Да, да, да. Дайте, най-малко! Да? Аре тук на Наско, Наско! Тръгай Наско, тръгвай! Айде Насенце! Ливай Томе! Браво, Томе! Аре Насе, ти си Насе! Браво! Е, това е, вижте! Браво, Насе! Трещай, трещай! Аре, Марти! Право си гипсира. Ето. Е, за малко. Айде, стягайте се! Аз си видам тук децата. Айде, Сладури! Око! Око! Чепинет! Око! Око! Чепинет! Око! Чепинет! Око! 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 Айде! Айде на скола да ти я децата! Айде! Ще ми пред теб! Наско, срещай го! Браво, Руби! Гол!
Кой? Даниел, като трябва да е железен. Айде, Мати! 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 Ай
Еми, това е. Севенек! Айде, Гоше! Айде, Гоше! Севенек! Айде, Гоше! Браво! Дани, ходи, бе! Браво! Айде, хората, хората! Айде, хората! Айде, човек, айде! Наско ли? Да. И къде е? Вади ги навънка, вади ги навънка, Марти, за това ги имаш. Браво. Айде, тръгна, тръгвай на се, тръгвай. Тръгвай на се. Взимаш се тъпочка. Ти си Марти, браво. Браво. Тръгвай, Марти! Нещо удара ти беше. А, добре. Не до нас. Не искаш, ама нещо да завъртим. Отвори му, отвори ме. Айде, Наско! Тръгвай, тръгвай. Ей, там, добре, стига. Искай, Марти! Watch it.
Наско. Браво, Мартин. Искаме па, помагаме, помагаме се. Найми, какво да направим? Ти ме стия! Айде, Яне! Давай, Яне! Давай, Коша! Дай, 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 Дани, дай! Айде, Дани! Айде, Мартин, иди! Шут! Ara na stamina. Ara na se. Dai, dai, dai. Bravo se. Ara be. Ara radi. Bravo. Ara cu cuzi. Чакай, чакай. Дай да то върши пътата. Поспокойно. Има скара. Е, да, да. Не знам как. И ти мисли. А ти го хванах на този. Хванете я. Рамовко. Извини се. Извини се, бей. Ръката, бе, где е малко, бе? Там е, втори фаул да е, гледай. Дай ми един картон, бе.
Marko, ajde, Marko, Marko. Bravo, Marko. Bravo. Bravo. Не, топката не казва готов. Дани, готов, Дани. Дани! Айде, бро! Айде, че ги Не се смей. Не се смей. Аха! А, Дани! Тръгвай, Марти! Дай! Никола, добре! Аз спирам за малко! Да, се върху се върху, да, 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 да! Гони на се!
Goni na se! Gorej! Goni gube! Are Martin! Ale! Dobre! Топката, Марти, топката на Геос. Браво, Насе, не идем? Айде, Насе, стъпай! Айде, Насе! Браво, айде, Насе! Айде, Насе! Добре, браво, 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 браво! Разрешаваме ли? Айде, джепинет! Марти, пеки си играй! На терена да са обаче! Зоя, ще снимаш ли? Ей, Сладури! Се опитвам да снимам. Стягайте се, че ще има желав тъпъм! Майде! Стягайте се малко, бе! Младен ми каза, че свали капчета по капчета. Ама тя... Тя Зоя снимате? А, да. Не знам. Тя Зоя снима. Е, ти калъфа. Моя телефон ли? Калъфа, ако искаш. Махни го калъфа. Айде, Марти, иски там. Иски, Марти. Марти, сам си иски моя. А се криеме. А така, Стефчо, викай. Му кажи, че аз съм на жива. Той не мога да увеличава. От магазина няма мама. Чу, добре, ще е! Е, стегаме! Кой беше? Айде, ес! Айде, Сладури! Айде, Сладури! Той не може да я вземе детето. Прави ли си това? Да, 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 да. Следята той гледа, вие, че не може да... Звънни ми кажа ли, че това е моя... Чакайте ми, той като е на фей... Айде, де! Айде, тебе! Айде, тебе! Айде, де! Давайте! Давайте, бе! Айде, кой ще му иска там? Помагайте му, айде! Айде, Марти, ти си! Лъжи го, мажи го, сине, давай! Ето е, браво, Марти! Айде, шут! Шут, бе! Шут, бе! Епа! Браво! Раунките, айде! Корнер, айде, Марти! Риташи! Ало! Риташи, чулахта бокс! Е! Айде! Той я предава от стъпете по... Давай! Шут, бе, Ради! Браво! Айде, можете! Айде, можете! Давайте! Къде си? Айде, можете! Айде, един гол! Айде, джепинец! Дани, върни се, моля ти се, моля ти. Той налеля Сладура. Айде, гол! Е! Айде, давай! Давай, давай, ама нема! Добре! Айде, те вкарайте го, бе! Хората, айде! Айде, Ранчо! Леко само, леко! Марти, среда, Марти! Браво, Марти! Браво, Марти! Дай, дай, дай! Браво, Жорка! Искай, Марти, помагай там! Айде! Игра! Ей, помагайте му, бе! Гледай, какво става? Един срещу трима и другите ги гледам! Еми... Всичко е на 6! Уху! Давай! Гели, гели коридора! Пазете, пазете! Рубка добре, рубка добре! Ани, дълго! Той я не избегал от нас, ще го бихме с това. Да, аз не съм била при вас, бъде, съм скъпи.
Дръжте бе! Дръжте бе! Давай, давай, така! Браво, Гоше! Браво, Гоше! А, така! Браво, Гоше! Играй бе, момче! А, така! Мам, няма да е за нищо! Да, бе. Нищо пак? Да. Цепинец! Айде, цепинец! Викай, Леля. Викай, сине. Ето, набери дядо го. Ето. Не, бе. Не, бе. Тук не е. Е, пай, глута, па. Ай така, взимай!
Dani Pozi. Čisti! E, nema gol. Gospod će se nam ukrišiti. Nego, nego, mama ćemo. Mama može. Vite, pozdrav se, ajde. Ne se spadneš. Sjadaj na stol. Ajde, gledamo. Služite se. Ajde, gotovo. Ajde, da ni vrvi po voda. Rita i sine, ajde ka. Bravo. Ajde, Goška. Ajde, Janka. Bravo, Marko. Ангеле, давай! Ајде, дивале, дејте, гледајте ме! Нема да те пута тут! Ема ти гледа! А, маја, бе! Гледа, шапу, гледа! Чепинет! Ајде, Марти! Ајде, злато! Ајде, Гоше! Браво, Томе! Браво, Томе! Браво, Ajde, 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 Juhu! Are, daj karton, Marko! A, vi pa ne budete! Daj karton! Maja! Maja! E, pomažem! Treba da se izvinju, treba se izvinju. Šta ić ne budu? Aj! Ej! Rupka, bravo je! Rupka, bravo! Bravo! Ajde, pozajte! Marto, hvala za cijuka, Marto, ajde! Ajde, pozajte i gledajte topkota! Ajde, Dani! Mi ne samo ma... da vnimavar! Gledajte topkota! Vnimavaj, Dani! Ajde, gospod je s nas vreska! Je! Svirni, Lela! Ajde ka, Lela, da se znaje če smo od Belingrad. Stoj! Svirni, Zlato! Mene, Danja! Kako iskaš? Da vikaš čepine s muzikom? Evo, Lela, pri meni da vikaš, evo. Isto, da sviriš? Pri Maja, pri Maja. Evo, pri Maja. Evo, tamo da sviram, evo. Da ti vidi da vikaš pri Maja. Maja! Aha, ajde. Maja! Ajde, tamo. Čepine! Kako iskaš? Tromba. Pužarna. Pužarna zeska, tromba. Tromba! Ma tja, Lela, tja ne može svirat malki dječica na moja slava. Lela, daš kada to su Lela? Ne može, Lela, malki dječica na moja svirat. Olele, neće svirat. Ama malki dječica ne može svirat na neja. Ne, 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 bravo, Goše. Ej, tako. Iskuši da ti dam. Da. Ама не можеш да свириш. Зоя да му е там ли? Не бе така, но той не бе да свири, аз съм му е държа. Той ме дължа, така че му е да дължа. Аз съм му до госта, да дължа. Може да махнеш долното. Ника не гониш. Ајде да гледаме сега бати. Ајде тебе, ајде тебе. Бати, ајде да викаме бати. Давай, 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 давай. Марти! Ајде, прајте Ангеле! Ајде, Марти! Бой! Дай, Марто! Ей! Давай, тръгвай, Нико! Тръгвай! Господ, толкова си! Ага, пусте! Атака! Пазате! Ajde, Goško! Ajde, Goško!
И ти остава тук попите. Айде вътре! Борба ли играем? Кой играем? Аре, кой ще иска са? Кой ще открие? Аре, те ме, карайте ме, оранжеви! Кога, Лошко? Вики на сада! Вики на сада! Айде ти поди! Леле! Браво, Гоше! Браво, Гоше! Браво, Гоше! Аре, емо, пиши, емо, не съпи! А, ти си мая! Казете, казете! Казете! Ай, кой е вратар? Ай, да, 2 минут! 2 минут! 2 минут! Ай, леле, леле, Дурана! Ай, леле! Кура ми стал! Ай, не, не, стига! Стига, няма децата да ни слушат, не! Ще се речи! Ме то стана борба вместо мач! Еми! Ти е ваше спъдва, те наши не спъдва, човек. Какво правите, аз не мога сбра. Ваше спъдва постоянно, наши не се спъдва, няма никой. А, вашето не спъдва, нашето. Да, бе, да, бе. Ти забравете, не е такова. Ай! Марто! Браво! Айде, Марто, яде, гляд се малко. Айде, беше, браво! Айде, учета, стягайте са! Айде, Лидите! Ричо, ние сме на маска. Айде, те сладури! Сладури! Айде! Ние си малко поди, кога се гордеем? Гордеем, че играме с чистовен игра. Това трябваше да бъде 5 на 0 до момента. Имате късмет? Е, бивате късмет, как? И късмет имате, не ли ете? Да не бие
В центъра има умети, какво толкова ми? И днес са по-малко децата. Значи сега са по-малко от ваши. Днес са 2012. Е, значи извиняй тогава, значи се радвам. Браво! Наслови, че сте много велики, един гол не е нищо. Не се спрете. Един гол си три точки, как ми да ги гледаш? Поли гол, ева гол. И това ме два вкарен гол, айде, моля ти. И това ме два. Склизма. Това го няма и това го. Добре, ще му кажа. Ако не беше това ми. Дай кислото поли, да. Дай да видим, дай ти господи. Айде, браво! Браво, дай! Дай ме си от душата, бе! Децата ми слушат и се разконцентрират. Арендо! Браво, Дани! Браво! Аре, стегнете се, бе! Аре! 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 Айде, Томе! Давайте! Тръгай, Монка! Бачи, давай, Тони! Давай, браво! Айде, на Ник! Такива бъдели са обратно, били. Шут! Давай, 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 давай! Айде, Томе! Давай, да ли се отпръща! Давай, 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 давай! Лопо! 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 Чепинец! Айде, машини! Айде, вкарай го, де! Чакам. Бави, още малко! Лука, контрол! Айде, бе, вкарай го, де! Айде! Давай, бе, гони! Гони! Добре, Дани! Кой да дава? Ти си главата! Браво, Дани! Как сега дошла съм млад там от друго гърба са? Защо сега съм млад, каза са? Защо? Обижа си ваши деца, значи са най-го обижа. Давай, Ангел! Айде, вкарайте един гол, бе! Човек пали, бе! Абе, има си стига, викали! Гледайте топката, бе! Браво, Жорка! Браво! Дани! Връщай се, Дани! Не, това не е моя. Браво! Браво, Итан! Вие може бити центрен, гледаш ли вече? Ай, Жорка! Браво, Дали!
гол шума. Аре гол шоу, аре вкара един гол. Да, нема смисъл бе. Е, как да нема бе? Не ги има. Какво да ми го вкарва? А, типа, има се чувствията. Ти не се пеша. Айде! Браво, браво, темпо! Аре, Гоше! Давай, Гоше! Давай, Гоше! Давай! Е, Марти, пези искай вече, бе! Но кой го давате той сам? Пас, пас! Играй за публиката! Давай! Айде! Ай, Гоше! Айде, айде! Спите, спите! Браво, Марти! Давай, давай! Айде, давай! Нашия дух, време за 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 нашия
нашия го бута, вашия го отворна. Той го дърпа, дърпа, бута, дърпа, дърпа, бута, как... Ааа, като ти отворна, ще да не се нещо и нахуй, като ти лата. Ще тръгне па да посага, пак ти... Вашия се обърна да го удря. Бакук! Еле, стига, ей! Ало е, пяло, е! Че е виновен, виновен, ма защо посега? Такова ма възпитанието! Ай, кой го изкарай, изкарай! Ма ти ли ще трябва да посега, дай бе, Петя! Ми дави над камерите! Ай, Кони, Кони! Ето го, ето го! Кони! Но то пламбик ти казвай! Еле, ви сте! Давай! Давай, нашу! Големо възпитание, няма що! Браво е! Ще трупне да бие го подлега! Браво е! Излия вратата с очуди от него! Браво! Браво! Кони, нито си не кара, което го посрещте! Не го давай там да свика! Те по-найто с отмицата! Какво е да се отмицата? Десети номер пеш. Браво, Дани! Айде, Марти, това е истин, айде! Айде! Браво!